Ще прочета едно слово от Галатяни 3 глава. Това е като едно предупреждение към християни, най-вече към църква. И когато апостол Павел писал да посланият към църквите, в тези четири са приписали и се връща към други църкви. Така не, че и днес това послание е към нас. И наистина хубаво така да решим това, което можем като поука и самите себе да коригираме, ако трябва в нещо. Вижте така. О, несмислени галатяни! Кой ви умае вас, пред чиито очи Исус си бил ясно щан като растът? Това само желая да науча от вас, че желая искрено закона и получите духа и чрез вяра в Евангелието с послание. Толкова си се несмислени, че като почнете духа, сега се усъвършенствате в плът. Напуствате толкова ставате, ако наистина напуство. Проче този, който ви дава духа и върши велики дела между вас, че желая искрено закона и върши това и чрез вяра в посланието. Тук нещо което така прави впечатление. Самото обращение към църква в Галатия, докато към други църквите той поздравява. Винаги така тръгва с поздрав. При галатяните идва някакси ядосан и пише, каза, несмислени галатяни, кой го умае? Сама дума несмислен според речника, това е малумни, ако мога така. Това е много силно. Кой го умае? Това значи някой ги умае, както един илюзионист, когато прави фокуси, хипнотизира хората, публиката и те виждат това, което показва, не виждат това, което са отзад. И сега много пъти има християни, които тръгват с вярата в Бога и след това качени остават да бъдат унесени от различни учения, при някои от проповедници, при някои от слова, които не винаги са библейски, но харесваме даден проповедник, харесваме даден вид слово, което говорим, ама дали е по Библията не е толкова важно, ако мога така. Вижте, че ви казва, защо ви казвам тези неща. Защото самия апостол Павел предупреждава. Предупреждавайте и тези, които и днес идват към нас, казва така. Внимавайте да не ви заплини някой с философията си и с празния мама по човешки предания, по началото на света, а не по Христа. Виждаме, че тук става, внимавайте така някой да не ви заплини. Не е въпросът как говори, не е въпросът да говори красиво, не е въпросът как се изказва. Въпросът е дали това, което говори, дали е Словото Божие. И казва, това ви казвам, за да не измеме някой с убедителни думи. И да сега искам се върна сега специално към Словото Божие, че Галатяни. Защото за коя беше причината апостол Павел да им пише тези думи? Винаги има причина, вижте. Апостол Павел не пише така просто думите така, да ги хвърля във вятъра. И причината беше, че тези християни, галатяните, те бяха тръгнали в духа, но после Филимик се връщаха обратно към закона. И бяха пред дилемата дали да вършат закона, или да бъдат по духа, или с вяра благодат. Имаше едно противоречие с Мокши, имаше и други учения. И хората стояха малко в уж са вярващи християни, пък да почнат да свършат към други учения и оттам да развият на апостол Павел. И ако почнем днес сега, много християни днес тръгват с вяра, но после се стремят да бъдат по-святи, се опитат да живеят чрез закона или чрез спазване на определени правила и много други неща. И зато и трябва да разберем, че посланието на апостол Павел е вяра по благодат, чрез благодат и вяра, две живота вяра. Сега, и трябва да знаем, че и законът и благодатта са дадени от Бога. Сега, когато говорим за закона и благодатта, много хора наистина казват, законът е бил в миналото, той не накасае. Сега ще видим докъде накасае закона и докъде идва благодатта. Сега в Йоанна 1.17 казва така, 1.16-17. Ще правим една връзка между закона и благодатта. Законът е това, което Бог даде в Стария Завет, а благодатта е това, което Исус идва с новото учение. И казва така, защото ние всички приехме от Неговата благодата и благодат върху благодат. Поне закон бе даден чрез Моисей, а благодатта и истината дойдоха чрез Исус Христос. Сега, нещо е важно, че и закона, и благодатта имат и източник. Това е Бог. Сега, законът беше даден на Моисей, казва Словото Божие. В Изход 20 глава, когато Бог изведе израелтяните из Египет, доведе ги до една планина, и сега тогава той си излезе Бог и даде 10 Божии заповеди на Моисей. И тогава Словото Божие каза така. Тогава Бог изговори всички тези думи, като каза, аз съм Йова, вашия Бог, на твоя Бог, който те извика от египетска земя, от моя робство, да нямаш други Бог с мен и да виждам, така стане, това е заповедите закона. Сега, да, и когато ще имаме закона, виждаме само добро. Не лъжи, не кради, не убивай,
не пожелава живота на ближния си и много други неща, които са стидови неща. Обаче, самият закон, в Словото Божие казва, че ако човек не знае закона, и той тогава може да се кара, как да кажа, така, по своето разбиране. Няма кой да го излети за грех. Ще даде пример, се вкарате колата сега. И ако там няма 50 и ти кара с 100, някой ще ти кара много бързо, ама няма кой да там няма знак. Докато ако мога така, законът е даден, като са знаците, които Бог ни дава, с които се променим и наистина все повече да почнем да покриваме на Господа. И сега Словото Божие казва така, от този закон, да запевате. В Римляни 7 глава, 7:12 казва така, тогава що да речем, че законът е грях. Аз ще предположим, че законът вече не ни трябва, но казва така, да не бъдем. Но напротив, не бих познал греха, освен чрез закона, защото не бих познал, че пожеланият е грях, ако законът не би казал не пожелава. И сега това, няма как да разберем кой е грех, кой не е грех, ако нямаме представа от закона. Сега. 12 стиха така, тъй, защото законът е свят и заповедта е свята, прави на добра. Виждам, че законът е даден от Господа, но закон имаше определено време и цел. И да ще кажа добре закон, до кога беше валиден. Тая може да ще казва, защо. Всеки един закон, който е даден от Бога, има време, място и време на валидност, малко е така. И сега, законът беше като цяло да изяви греха. Като едно огледало, човек като се върши от работа изморен и сапа някъде така, или предасъл, огледа на огледалото и вижда реалното състояние. И сега дума, закона, като огледало, показва реалното състояние на самия човек. Но закона като цяло не прощава и не променя човека. И казва така, защото ние на твар няма да се оправдае пред него чест дела изискани от закона. Преди че закона става само познаването на греха. И ако човек чрез Словото Божие, наистина, нормално е да осъзнава своето реално състояние и да иска да се промени. Галатяни 3:19 казва така, относно закона, да още по-голяма така яснота, докъде и как действа закона. Защото сега днес има много църкви, които проповядат закона и държат на закона и така, наистина, ако не спазват закона, няма да бъдеш небето. Сега това си тяхна работа, разбира се. Сега, но аз често казвам Словото Божие така. Защото апостол Галатяни казва така, защото аз чрез закона умрях, спрямо закона за живее за Бога. И преди си казва така, като знаем все пак, че човек не се оправдава чрез дела искрено закона, а само чрез вера в Христа Христа и ние повярваме в Христа Христа, се да оправдаем чрез вера в Христа, а не чрез дела по закона, защото чрез дела по закона няма да се оправдае нито една твар. Значи, сега дома човек може да се вича много добър, може да върши много добри неща, но на Словото Божие казва, вашите правилни дела са като мръсна дипа пред него. Но нещо може да разберем, че закона изявява греха, но закона не прощава греха. Не можете да прости греховете. Каза така, не осветявам Божията благодат, обаче ако правата се придобива чрез закона, тогава Христос е умрял на празно. Ако ние можем, че закона спасяваме, тогава няма да е Христос. Ще да кажем, така всеки си по един закон в Христа си, така пророкация, ще огледа и по него ще умри и ще спаси. Обаче не става така. И се Словото Божие казва така, после Римляни 6:14. Наистина, Христос обряза закона. Там на кръста, като вземайки нашите грехове. Защото дойде изпълни закона и умре за нашите грехове. През закона. Той умре вместо теб, умре вместо мен. И така за така, вече Римляни 6 глава казва така, защото грехът няма да я владее, понеже не сте под закон, а под благодат. Виждаме, че когато човек вече приеме Господа и до него живот, благодат е Христос. Ако мога да кажа така, сега, законът показва колко си грешен. И да Христос си каза, аз те обичам, въпреки че си грешен, при грешната, и каза, аз умрях вместо тебе. Там и когато ти при Бога, Бог ти умива кръвта на Христа, очисти греховете и да прави ново създание в Христос Исус. Слава да Господи. Когато говорим за благодатта, говорим вече за самата благодат означава незаслужена милост. Значи, какво значи? Никой от нас не може да каже, аз направих това или онова и затова Бог ме спаси. И Бог наистина така, едва не аз го причетих с моя живот. Не, никой от нас не може да каже, че Бог спасява поради това, че Той е добър. Напротив, не спасяваме поради това, че Бог е добър. И нещо повече, което казва за благодатта. Римляни 2:4 казва така, или презираш Неговата богата благост, търпеливост и дълготърпение, без да знаеш, че Божията благост е начала да върви към покаяние. Виждам, че самия Бог е милостив, добър. Значи виждам голяма разлика. Понякога има хора, които се представят Бог като някой
досен старец, строг, който постоянно гледа наистина да грешителите са поросва в край под масата, да те накаже и да те би. Не, това не е Бог. Словото Божие каза, неговата богата благост, търпеливост и дълготърпение, Бог е любов. Така че, не че Бог не е строг, но като цяло Бог е любов. Има любовта и движеща към нас, човеците, преди това да е Христос, да може да е спасение чрез Него. И Словото Божие каза, че спасението е дар по благодат. Виждам благодата. А що говорим, че всеки човек спасява не поради своите дела, а поради Божията милост, поради Божията любов. И каза така, защото по благодат спасение, чрез вяра. И то не от самите вас. Това е дар от Бога. Не чрез дела да се похвали никой. Значи никой не може да каже, аз съм твърде добър, аз ще правя определени дела и ще спасем. За жалост има много лиги, които проповядват това, че не говорим за нехристиянски лиги. Нали, ако вършиш добро, ако правиш много неща, едва ли Бог ще одобри живота ти и това ще бъде гаранция за небето. Това, за жалост изглежда добре, но не е истина. Ние спасяваме поради едно правилно дело, поради Христос. И сега, в Деяния 4:12 апостол Павел казва така: и няма друго име дадено между човечеството, специално с Христос. Няма друго име. Няма друга възможност. Абсолютно възможност. Когато Петър Йоан началото, знаете, когато тогава Бог знае, че в църквата, тогава ще им чукус човек, който пред храма там тръгна да стана да ходи, и тогава началото ще бяха екзалтирани, малко по-късно ги хванаха и казаха, почне да приказват за Христос. И казаха, че им върши тези неща. И тогава Петър каза, това е единственото име Христос. Няма друго име, чрез което хората да спасят. И дали в апостол Павел, в Римляни 5 глава 8 казва така: но Бог препоръчва своята към нас любов, това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. Сега, благодата е не само сила спасение, но благодата е сила във време на нужда, скърби, страдания. Тогава, когато човек преминава през много неща, наистина, които може понякога не е очаквал и да нещо лошо в живота му, било като болест, било като скръб, и Бог дава благодат, с която се не подкрепя в този момент. Ще дам един пример сега. Самия апостол Павел, когато имаше там в плътта. Сега този тън не се пише точно кой е било сега, но приеми точно това, което пише. Защото ни хора да кажат, че това е било някаква тежка болест, някой вика, че имал проблеми с очите там, според галатяните, но така, че има някакъв нещо по себе. И каза така: аз да не се превъзнасям пред много откровение, дали ми се мъченически там плътта. Пратя някаква Сатана да не мъча, да не се превъзнасям. Какво прави сега? След 3 пъти се моли, каза на Господа да ме отмахне от мене. И той ми рече: доволна ти е моята благодат. Защото силата ми в немощ се показва съвършена. И тъй по-голяма радост, по-добре ще се похваля с немощ си, за да почива на мене Христовата благодат. С това не мерям удоволствие в немощи, в укори, в лишение, в гонение, притеснение в Христа, защото когато съм немощен, тогава съм силен. И сега той усеща, че дали когато преминава през много неща, в Коринтяни, колко пъти е бил бит, хвърлен в морето, като заумрял, колко пъти не се преживял това, и Бог му е дал винаги благодат, никой не се отказва, винаги е положен напред. И след това говори, че Бог става добре на Господа. И сега, искам още малко да говоря благодата. В Словото Божие да се казва, че каква е точно причината апостол Павел се обърне към тези хора. Сега тези хора бяха познали Господа, бяха повярвали в Него, а в един миг бяха са тръгнали по други учения. И сега дома апостол Павел вижда, че тези хора ще тръгват по заблуди, по лъжеучения. И той нямаше как да ги хвали за това, което вършат. Напротив, той им каза прав текст: вие като повярвахте в Бога, тогава как видяхте нещата? Как повярвахте? Господ се яви, приехте го, че светът Бог извърши чудеса за мен чрез вас изцеление, и видими си готови да тръгнете след други учения. И така направо даже ги опреква: познали Господа, а се връщат към старите учения, към други. И това е също така. Апостол Павел казва така: чуе се как ви оставате онзи, който ви призовава чрез Христовата благодат, и така скоро се преминавате към друго благовестие, което не е друго благовестие, но е делна неколцина, които ви смущават и искат да изопчат Христовата благовестие. Виждаме, да я започат. Сега думам, дявола не идва като с някакви фалшиви такива учения. Той е нещо, което е близко така. Близко. Помните къде е приема, каза: ама така не каза Бог, ама иначе не каза Бог, и днес е така същата работа. Нещо, което е близко, около Словото Божие, но не е Словото. И когато не е Словото Божие, вече няма тази сила. И каза така, и после каза така: но ако сами ние
или ангел от небето ви проповяда друго благовестие или друго учение. Освен това, което ви проповяда, нека бъде проклет. Както и сега казахме, така казвам пак. Ако някой ви проповяда друго благовестие, освен това, което проповяда, приехме, нека бъде проклет. Защото човеци искам да гониш сега или на Бога, или искам да кажа на човеци. Ако бях кажа на човеци, не ще съм Христос тогава. Слава да бъде на Господа. И наистина да говоря, когато си познали Бога вече, да растем в познание на Господа в благодатта, а не да се стравим, че са лични учения, лични правила, да се усъвършенстваме, да станем по-добри. Сега Словото Бога е така, но това, когато не познавахте Бога, вие любовахте на уния, които посвени са богове. А сега, когато познахте Бога, или по-добре, когато станете познати на Бога, как се връщате назад към славите и сиромашки проначалче, на които отново желаете да работите. Сега, когато човек не познава Бога, нормално е, със себе си има някаква суета, някой вяра в някой нещо, някакви ритуали, традиции, всеки си има някаква си вяра в нещо. Но Словото Бога, когато не вярвате в Бога, ви там вярвате в вашите суети. Но сега казва, защо казва, когато вярвате в истината, се връщате пак обратно към тези неща. Сега дума едва ли не, това е нещо елементарно. И тук в пета глава казва така, вие вървяхте добре, кой ви пречи да не бъдете послушни на истината? Това убеждение не беше от този, който ви призвава. Малко клас закаса цялото, тук е много силно. Малко клас, понякога малко нещо, което може да чуем, което да напечатли. Ма не е библейско, ама да има красиво. Нещо малко може да е. Днеска приемаш малко, от нещо друго. И полека да почнеш да даш място на заплота в своя живот. Това е самата истина. И истината започне да губи своето значение в твоя живот. И така. И само той после го опреква относно това тяхно отношение. В Галатяни, дечете казва така. Галатяни 2:4 казва така. И то поради лъжебратя, които са се мъкнали, да се гледат свободата, която има в Христа, за да поробят. Значи виждаме, че целта на дявола е точно това. Атаката е винаги към църквата, разберете ме. Правилно схема хората, той свят, които не познават Бога, живеят живота, идат си, пият си, никой не им пука. Но той дявола няма какво да прави с тях, те са негови. Атаката на дявола има в църквата и понякога влиза в църквата има частици различни учения. Той ако дай сега черна мантия от сега с ние рога, ще го изглежда много лесно. Обаче, когато дойде с Слово Божие и когато е нещо около Библията, около Словото, точно там вече се получава това разминаване. Сега, точно по време на апостол Павел имало две групи хора, които са проповядали малко пролично, ще кажа такова неща. Юдеизма, това е или легализъм. Вяра в Бога, плюс спазване на определени заповеди от закона. Вижте какво става сега. Вяра в Бога, казват, вие вярвате в Бога, обаче тя пази някои заповеди. За езичните си, те искат да се обрязват. А за евреите, жертвите. Колко малко, само едно. Едва не малко ти. Сега, имаш и една друга, така имаш едно друго общение, което беше по времето на апостол Павел, който проповяда, антиномияните. Тези хора казаха така, достатъчно е само да вярваме в Господа, това не стига. Няма нужда от посвещение, няма нужда да променим живота. Виждаме, това са две крайности. Едната крайност е да вършим вяра в Бога, плюс част от закона. Другата крайност е да не се променяме. И между тези две крайности апостол Павел ги окорява. Каза, какво правите ви? Приехте Бога, повярвахте. Защо ви трябва да се концентрирате? И тук много ясно, като показва контраст, закона противопоставяне на благодата. Не че закон не е добър. Закон е добър, но закона дойде да изяви греха. И голямата работа е има човек, когато разбере истината, вече да може сега, да Господи, помогни наистина. Словото Божие казва така, вече в Галатяни 3:19 казва така. Тогава ще се даде закона. Прибави се с цел да се изявят престъпленията, докато дойде потомъкът, това е Христос, на когото дадено обещанието и беше прогласен от ангел чрез неговата тай. И каза така законът става за нас детеорител, да я дойде при Христос, да се оправдаем чрез вяра. Но след идването на вярата не си вече под детеорител. Значи законът свърши работа. Това е вече вяра, наистина трябва, че не че закон не е добър. Законът после имаше време и място. И лошо е, когато хора, които вървят напред, искат да бъдат много закона в живота си, да бъдат по-святи. И по това, че реално отпадат от благодата. В Галатяни казва така. 5 стих. Стойте проче твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се причи отново по робско иго. Вие, които желаете да се определяте чрез закона, сте се отличили от Христа, отпаднали сте от благодата. Няма как да живееш и с благодат, и едновременно и по закон. Така че това е важно. Сега,
Дилемата, която си пред нас като история. Може християнина да живее по благодат и също време да се стреми да се съвършенства по закона, да стане по-добър. Това е наистина въпроса сега днес. Сега, упованието в закона води да отпадне от благодатта. Значи, виждаме, че човек не може и на двете места. А живота по благодат вече, това е живот на вера в Бога, упование в Христос. Благодатта става вече в миналото. Това имам пред закона. И какво се засява ходене по благодат, какъв наистина? Това не е едва не. Когато няма закон, става беззаконие, разбира се. Тук става дума, че е нещо друго, че самото Слово Божие, то не е закон, Христовото учение. И наистина вече Бог ни дава благодат, това учение, което щем и да го живеем. Значи вече има наистина реална разлика. И в Словото Божие кажем, как се засява ходене с Господа. Чрез Словото Божие и да прилагаш живота си. Това е истината. Нищо мистично няма това. Някой казвам, как да чуем Божия глас, ама какво да прави, какво да струвам. Словото Божие ясно казва така, вижте. Бивайте и изпълнете на Словото, а не само слушайте да лъжите себе си. Значи, когато го четеш, понекога Бог започва това Слово да седя в тебе, да почнеш да мислиш като Бога, да почнеш да живееш така, както Бог се вътвържда в тази стъпка, това свещението. И радостта, която имаме от Словото Божие, няма никакво осъждение тези, които са при Исуса. Защото понякога имаме едно учение, един ще знаем пред съдъм, пред Бога, там не какво ще правим, дали ще ти перим. Ама няма такова нещо. За християните има съд за награди, няма съд за осъждение. Сега така Словото Божие казва така. Сега, прочее, няма никакво осъждение за тези, които са при Исуса, които ходят не по плът, но по дух. Защото законът на животворящия дух ме освободи и Христа Исуса от закон на греха и на смъртта. Понеже това, което бе невъзможно за закона поради той, че е бил славен чрез плътта, Бог го извърши, като изпрати сина си в плът, подобно на греховната плът, и в жертва за грях и осъди греха в плътта. Какво прави закон? Закон съдише. За платта на греха какво беше? Смърт. А ще каза, а Божия даде вечен живот при себе си. Така че, и сега, при човека свет, две възможности. И не са усъвършенства плът чрез закона, и не да живее с вяра по благодат. И първото, довежда хората винаги до отчаяние, защото опитва се да върши това и в нещо се проваля винаги. Няма как да живееш в благодат. И в Словото Божие дава ясна перспектива. Да не съм чуел на двете неща. Напочне да се оставя в ръката на Господа, каже, Господи, помогни ме наистина, дай ми си така, чрез Словото да го разбира, да го живее. И тук Словото Колосяни казва така. И те никой да не осъжда за това, което едите или което пиете или за нещо относно някой празник, или новомесечие, или събота, които са сянка на това, което ще дойде, а тялото е Христово. И казва така. Никой да не отнема наградата с измама чрез произволно смирение и поклонение на ангели, като да нарича неща, които ще е видял във видение, а самохвалство се надува с плътски ум и да не държи главата Христос от главата цялото тяло, снабден с глобено се, представите жили си ръце, дарен от Бога. Ако сте мрели с Христа относно проръчната света, що се хваща тези неща? Не хващай, не вкусвай, не пипай, които имат наистина вид на мъдрост от произволно смирение, но неща на тялото, но не се струват за нещо борбата против огаждане на тялото. Сега дума, човек може да се прави, като фарисеите бяха много набожни, хубаво облечени, стараеха да покажат пред хората колко са духовни, също време Господ така, тези хора може да са добре, а бъдете няма никой при тях, бъдете са по-гребешни насилие. Така че закона, някакъв човек мисли, че трябва да се показва някакво съвършенство. Съвършенството е тогава, когато Бог е в тебе. И когато живееш по Божията воля. И Словото Божие казва, праведният ще живее чрез вяра. А в Филипяни 13 Словото Божие казва така, живейте според знанието, до което сте достигнали. Ще кажа, защото има учения, които казват така, едва не Христос умря на кръст на Голгота за нашите грехове, ама и ние трябва да нещо да направим. Едва не нещо още трябва да се направи, да се прибави към Христовата жертва. Не, няма да се прави нещо. В Йоан 19 си Словото Божие казва, свърши се. Той завърши това, за което беше дошъл. И следващата работа, с която се относи наистина да бъде с вяра в Него, да се оставим в Него да речем. И през код да преминаем и да кажем, Господи, Ти ни държиш ръка с вяра, с благодат, да продължим напред. А когато преминаем през изпитание, вижте, Словото Божие казва, че Бог винаги дава благодат. Винаги дава благодат. Чул съм много хора, казват, първи хората как си хвърли на ловите. Корили си като факти, те са пиели. Бог е дал благодат, през което трябва да преминат, да могат да преминат. Това е нещо чудно. По-човешки няма как да разберем. И днес е така, когато ще преминава през нещо, Бог знае
това, което ще премине, и му дава силата, мога е така, да може чрез него да мине. И каза така, затова нека пристъпваме с разумение към престола на благодата, за да придобием милост и да намерим благодат, която да пага във време на нужда. Слава да бъде на Господа. Да си благодата винаги това, което е необходимо. И искам да завърша с това. Християнът трябва да живее по благодат, че вера в Христа Исуса. Законът е хубаво, да. Може да четем закона, може да четем всичко с цяло Слово Божие. Но спасението е чрез вяра. Животът е чрез вяра. Наистина, да знаем, че благодатта е наистина Бог е дал. Наистина да живеем чрез нея. Да бъдем свободни от всяко наистина, от всеки правила, ритуали, традиции. Нека така Божие Слово да ни дава така мъдрост от тези неща. Нека Бог да благослови.